Между другото, това ще говори си дължи и да му вземеш 30 лева, да ти останат 5 лева. В случая не вложиш, това е вложиш. В случая не вложиш, бе. Няма смисъл. Sad se počne ponetom pokušati da se Сам целям си. документ 100. Из документа, ако трябва да возиш на собачка на 70 лева, ти имаш 14 лева, 90 имаш данък печалба, имаш 15% за... Повече даже трябва да е около 110. Па не знам дали ще мога да качим на път. Ladies and gentlemen, shortly we'll start with onboard service. In a seat pocket in front of you, you can find a flight magazine which includes the last page is the selection of our snacks and drinks. New passengers with their introduced payment on board only by cards. Cash payment is not available anymore. So on today's flight you can pay with Visa, MasterCard, American Express, and please note cards like Maestro or VPay still are not accepted. Thank you for your attention. Дами и господа, след няколко минути ще започнем с бодното обслужване. В джоба на креслото пред вас ще намерите списанието, което съдържа на последните страници информация за предлаганите закуски на напитки. Уважаеми пътници, Wizz Air въведе плащане на борда само с карти. Плащане в брой вече не е възможно. Така че на днешния полет може да платите с Visa, MasterCard, American Express и моля да отбележите, че карти като Maestro или VPay все още не се приемат. Благодаря за вашето внимание. Да,